И те така. Идеш ли? Ти мога маркираш таргет с Z. Ти да видиш. Че сега го видях, добре, че си разглеждам опциите. Защо не виждам use my гле? Кое? С кое да ползвам микрофона? Пущо толкова пише. А не юсмик. Да, бутон Шматка. 4. Как да го направя? Сега и в TeamSpeak ти говоря с това копче. Напри го с себе, човек. И без това за друго не го ползваш. Цето ли е? Сигурен ли? Аз с C съм го оставил. Аре, че ни чакат мисии едно друго. Чакам те отпред пред града. Идваш? Що якото ти е такова? Брат, ние сме копи и пест, виж това. Ти сме еднакви, това е батите. Якито ми е такова, защото сега дадох на един от тия медикит. Верно ли е? О. Ето, ще иска да му дам нещо. Няма да иска да я. Ще бяга. Пута. Какво отиваме към Base of Operations или? Не знам бе, къде да кажеш. Ако искаш, ела насам да направим мисията първо е тук. Чакай. Да. I'll upload her last known location, but nobody can say I didn't warn you. Чак малко.
Пак ми се преваля слушалка, съждам. Какво направи? Аз тъпна. Я кажи нещо в играта? Нещо. В играта не се чуеш. Чуваш се? В играта. Аз чувам ли си? При тебе в играта само обучение. Те, мама. Чакай. Тук има NPC-та. Са? Са чуваш им? Не. Заеби, нема се занимавам. Внимай, бе! Че един е жълт. Че това пак ме е бава, човек, стой. Якинце. Кое те ба? Абе, за кавъра и за това. Не знаем защо са се разместили пак. Нали са ли играта на ново? Както дяволите всички други контроли са така, само то се разместил. Това дето скачаш и... Да, същото. Същото. Не, да е лошо да се хилнеш малко. Горе са. Де. Нещо имам и куца, не знам какво. Много бързо. Абе, той не куца, просто рекойла е голям. Нали? Прой да стреляш на откоси. Виж, че е по-удобно.
Ушки им дропна нещо, сега ще им какво. To get out of the laundry. Глупости общо взето. Дисконектна. Нищо, ще изчакам. Тъмън маркирах една мисия малко по-назад от нас да я минем и нея преди да отиваме напред. Аз направо отивам натам, ти като бъдеш тръгна след мен. То бък не са го оправили. Кое? Като застанеш пред това да разтокваш и докато го натиснеш движение продължава да обикаля около него, вате место се разтокна. Мен нещо не ще ме конектне. Мога да се базика нещо, прой пак. Сега почна. Го изписите, че си онлайн. Ебати шматката. Идваш? Емо. Тук не искаше да й давам нещо, аз отивам при нея, вата и тая почва да бяга. Тук при метрото има някакви. Те па са отдолу на мен. Какво направим? Извън. Yeah, safety back. Нова ранчо. Чапа за 5 лева.
Не толкова. Ти отде се знава? Викам, отде Не се съм слизал, върнах се по пътя, от който дойдохме. знава. Вече тук някъде ми се привидя телефон. Тъпо като гора. Чай бегам преди да се разпалнат. Ела към мене направо. Да, към тебе. Там има едни стълби нагоре. Тук има телефон, бе. Да, тук от тази страна е. Ела при мене. Можеш да се качиш отгоре и направо да не заобикаляш. Тук вътре. Зелен. Айде сега към мисията. Тук това остане ли? Да. Тук някакво куче бате се звери в асфалта. Тук има врата за отваряне. Ще влезнах вътре. Къде бе, Да. бат? Тук не заде, бе. Ще му намерим нещо интересно. Няма да поразгледаме, верно. Мога да има нещо. Покрива просто. Има дръжки, бат. Мислих, че ще има някакво отворен апартамент, нещо това. Че тази врата огромна, бе, човек. То покривата няма никой на него. Да, и накъде беше тръгнал? Тук мога да слезеш, бе. Ела към мене. Тук на контейнера скачаш. Отиваме към тази зелената мисия, ма не знам дали ти го показва. Да, с мен ще тичам след тебе да видим това. Подзад има нещо. Това е долу под земята. Тук сега трябва да слезем в шахтата. Какво се катери това куче по колата, бе, бат? Оп. Някакъв агент да намерен. Ела към мене, той е долу в канала. Предполагам. Натам показва. Идваш? Да, ма то трябва да заради на мен. Това е за водата, бе, бат.
Натискаш спейса на това, на канала. Ето трябва да почне да... Не мога да не ти дава. Чакай. Бати бъгнят. Отиваш при стълбата, срещу стълбата заставаш и натискаш... Контрола, това е след пред тебе, папа. Еми... Не знам. Мене ми е по-удобно да скачам с спейса, бат. Аз пас качвам с пейс. Ето тук има едно писмо при мене. 3 от 5. Дай напред. Има някакви там. Оле-ле. Видяха ли? Сега трябва да ходим долу. Чакай, аз ще слезна, ти седи да ме прикриваш. Аз слезох. Warning. Water pressure at critical levels. Това беше добре. Тия големите се стремиш да ги целиш отзад в това. Само че не знам те ще дадат. Аз ще отивам нагоре. Не отиди толкова близко. Warning. Hostile forces approaching. Warning. Hostile forces approaching. Warning. Water pressure at critical levels. Айде, готово. Тът. Готово. Online. Water pressure stabilizing. Confirmed. Water pressure restored to normal. No hostile activity detected. Ми дай да се чакай да маркирам следващата мисия и се махам. Oh dear. Готово. We just got some awful news here. Some very nice people are being held hostage by some of those Че е от другата players. страна. I swear I don't know what's happened to Values. I'll just send you the coordinates. Но не можеш да излезе там. Идвай, бе. Оттам откъдето дойдохме.
И сега по GPS-а вървим. Голяма краста е това с затварянето на вратите. Що ги убия? Ага, Искам, що ги уби? що па не? Това беха такива бе NPC-та. Не беха хора. Не знам, бе. Тук има нещо. Ще виж това сплъхвате, виж го, виж го. Оп, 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 оп. Какво? Телефон има някъде. Как разбра? Показа го на картата, вата, ама нещо... Да, ама той е некъде зад нас, бе. Тук малко трудно ще минем. Къде е? Някъде в тази сграда е. Не бе, сигурно от другата страна. Не бе, в сградата е, сигурно на покрива. Може, не знам. Ели го. Идваш? Апа, без да иска. Знах пулс. Случва се. Чай са. Къде беше тук? Аха, его е. Его тук телефона. Вземи телефон. Автопак, как си метна сам гранатата? Това беше добро. Добре. Чакай, лагам тук, но има някакъв съндък за вода. Няма нищо тук. Давай назад. Така да е напред.
Идва още. Finally. Oh, thank you so much. That was Това беше. terrifying. No, I need to get the hell out of here. Маркирал съм следващата You мисия. must have had your spinach today, is all I can say. I hear those nice people are coming back, all safe and sound. I'm gonna make them a nice tuna sandwich when they get back here. Туна сандвичи аз бих хъпнал вътре. Какви сандвичи, бе, брат? Тане, ти ли говори на тебе? Да, бе, ама... Еми тя каза, че тия дето са били заложниците, като се преберат, ще й направи хубав сандвич приватон. Смятай, брат. Аз викам, че и аз бих хъпнал един сандвич с приватон. Ще пропусна рибата, ама сандвичи не бих отказал. Що не обичаш риба, бе? То Бе- смисъл, и аз не обичам риба, ама тая ям. Не, принципно обичам риба, брат, ама не и да ми е на сандвич, сести. Еми, то, в смисъл, тя не е с кос или нещо такова, то си е... Знаеш ли какво ми се струва, че тази мисия я нямаше... Warning. Да, Now entering a contaminated. тази мисия я нямаше на затворената бета. Warning. Мгм. Contaminated supplies. Или поне така си мисля. Alert. Contamination scan Нямаше, initiated. имаше една в една сграда така. Да, тя е нова. Чакай, бе, защо не взех телефона? Бе? Или го взех? Нямам си на идея. Аз не съм. Contamination scan initiated. Къде е телефон, бе? Сега тук нагоре е по стълбите. Ела. Да, това е нова мисия, нямаше я преди. Качи ли се? Идва. Добре, да и са на къде? Отзад. И клинъри има тук, смятай, бат. Да, те казаха, че има малко различни трудности. Ако обикаля не пада, ама какво да правиш? Това е забавно. Тук не боли ли като паднеш? Contamination scan completed. Data uploaded to JTF server. Боли, не боли. Така. И сега долу има някаква мисия. Не, изчезна. Стой. Не иска остане на това отгоре, да. Там сме изпуснали един телефон на маркера. Къде е? Долу ли? Виж къде има маркер, бат. Не виждам го. Сега трябва да се върнем по обратния път. Съндък! Тук има съндък, човек. Тия съндъци преди ги нямаш. Сега вече мога да ги лутваш. Значи са оправили доста работи. О, синя раница. Да, това говорим. Вау. Аз съм 5 лева, вече мога да ползвам. Та раница е жестока. Но външния вид сменя ли се, не?
Аз съм готов. Само да си оправя модификациите и аз съм готов. Готов съм. Идваш? Само че... Накъде? Обратно, там къде дойдохме. И пак по тия стълбите на сградата надолу. Вчера питаха този комьюнити менеджер на стрима дали ще има някакви яки предмети в не в Dark Zone, ми примерно е така, че видиш и липкия такива дето с огъня там. Клинарите. Принципно те трябва да казаха- има. Да, те казаха, че на бетата няма да ги има, обаче като пуснат играта ще го има. Е много ясно, че ще Ще има може да врат. спадат в них. В някакъв пикси тичи тук заразената зона без маска. Свирки си. Интересно ми е сега този телефон къде е. Това не е ли оня, където го подминахме, не можа да намерим. Май да. Бе, аз ти казвам, сградата сигурно се влиза. От някъде. Аз ми се вижда, че е под земята в някакво мазе такова. Сега ще го видим. Дай по радара, той ще си покаже. Да, долу под земята. Тук има вход. Долу в метрото. Ула? Ще му напиш главата стената, бат. Че да не мине влак пред нас. Ага, ще почакаш за влак. Готово. Ти почакай пулс. Пуснах си пулса вместо ефела. Смятай, бат. Упс. Тук има кутийка. Какво става, Куджо? Бат, кучето, то значи се целахме и бяга. Че сега слагам маркер. Добре, давай назад. Гледа ли Дедпул, бе? Не. Верно не. Нямаше как, имах работа, вата и нямаше как да хода. Ето тук мога да има нещо в магазина, ела. Аз го гледах, обаче за мунда на грозно качество. Тук трябваше да е мисия с освобождаване, защо няма? Или ние направихме? Не сме я правили. Защото просто я няма, давай напред.
Опет. Някаква мисия. Да, е тук пред нас. Е тази зелената мисия в това. Readings indicate В сградата. nearby. Alert. Intercepting JTF radio traffic. Някакви пушки. Ке почнаме? Ммм. Tracking signal. Analysis complete. Loading coordinates. Ще умреш ли? Не има страшно. Warning. Hostile forces approaching. Target is secure. No more hostiles detected. Тук има такова. Еко. Active echo beacon detected. Here! Make it last, okay? Drop the goods and get the hell out of my sight. Pack this up. We're taking the garden next. Ево да я минем и тази зелената тук. Това секто е измислено много оригинално. Ммм. Направо се чувствам като бъдеще. What's this? Е тук. Че за малко да влезна в сградата. Тук са здрави, вчера гледах пълния с обзор. Озори се, защото май беше сам. Чакай, тук има нещо отзад. Ето па не мога прескачам оградите, вата смята. Може? Ела, тук има Там дропче. не може. Имаш и дроп тук.
За 6 лева, баси майка. Нямаше аптечка, бе. Чакай малко. Добре, Чакай си по кол. чакам. Виждам някакви енемити. Да, е тук са. Но той напред има. Ма ние назад трябва да се върнем. Да, аз дойдох само да ги избиеме тия. А тук вътре ще намерим грешки, знаеш? Ела да видим нагоре какво има. Тук има стълби. Дрехи има, бе. Смисъл, може да си намерим дрехи. Даде, На бетата намерихме дрехи. то това е идеята. Локпик ли позна? Ага, телефонче. Това не е телефон. Ето тук отзад има някакви работи. Survival и сода. Това е май тук. Няма грешки. Е, тук вътре са в тази сграда трябва да има. Има ли нагоре? Да бе, той има нагоре още. Не, няма нагоре. Няма ли? Да. Че в една така трябва да влезахме и вадих долу. Его тук. Бе, не беше толкова зор, бате, стоя. Да. Защото го стрелям с Шапка кар. ми падна, шапка. На тебе те нацели. В другата посока сме обаче, ела. Вече чувствам по-добре, въпреки че шапката е зелена. Аз обичам зелено, но това е гадно зелено.